Имаме поздравителен адрес от министър-председателят господин Бойко Борисов, който ще ви прочета. Република България, министър-председател. София, 1 декември 2017 година. Уважаеми архитект Игнатов, уважаеми госпожи и господа делегати, приемете поздравите ми по повод 80 годишнината на Камерата на архитекти в България. Използвам възможността да отправя към всички членове на организацията пожеланията си за много късмет и здраве. Убеден съм, че ролята на професионалната ви организация и експертизата на вашите членове е изключително важна, както при разглеждането на въпроси, отнасящи се до законодателни решения, така и при общата за всички ни цел за опазване на културно-историческото наследство и създаването на повече красота в ежедневието ни. Желая ви много успехи. Честит празник. Бойко Борисов, министър-председател на Република България.